Здравейте! Отново съм на живо след голяма пауза. Не планирано, не предвидено, не обявено, но се включвам, защото, както вчера казах, се връщам отново в творческия живот на Натко Дизайнс и имам какво да ви покажа и какво да ви разкажа. Не знам колко от вас ще гледате това видео на живо, но ако се включвате, пишете ми как сте, какво правите, как прекарахте лятото, какво плетохте ли и какво имате като настроение и като желание за предстоящия плетачески сезон, който стартира есен, зима. Очакват ни много така вълнуващи месеци, в които отново ще имаме вдъхновение, надявам се, заедно за нови и красиви плетива. Вчера пуснах една снимка в Instagram, после споделих и тук в Facebook с това, което в момента правя. И сега съм ви взела всъщност, всички, които сега ще гледате това видео, ще видите какво всъщност правя, защото в снимката е преди началото, а сега вече имам доста изплетено. Преди да почна да ви показвам, само да кажа, че съм сред природата. Днес сме на пикник, всички семейно. Първи пикник след така дълги седмици и месеци, дори на много труден период в нашето семейство. Става просто здравословен план. Не съм писала, не съм казвала нищо, защото доколкото ме познавате, знаете, че предпочитам да не говоря за лошото, докато то не е преминало и докато не сме го преборили. Слава Богу, от тази седмица мога да кажа, че дишам по-спокойно. С една дума, може би ще кажа, Вяра беше доста болна, доста зле. Бяхме в болница близо 2 седмици с нея. И преди това също беше боледувала, и Руми също малко беше боледувала, но като цяло нещата не бяха наред с Вяра. Така че това също е една от причините, поради които нямах нито желание, нито настроение, нито всъщност никаква енергия да се включвам, да показвам каквото и да било. Не, че съм имала и какво да ви показвам, защото почти не съм плела и не съм творила. Разбираемо. Така, сега в момента сме, както казах, сред природата, на пикник. Децата са тук до мен и играят. Инструктирани са да мълчат, да са тихи. Ще видим колко ще съдействат, но за сега са добре. Даже не знам, ще мога ли да обърна само да ви покажа и после да продължим с плетенето. Чакайте да видим дали ще стане сега. Да покажем децата. Я да видим. Това е Борето, се вижда. Я да видим, Боря, помагай. Виждат ли са децата? Боря, помагай. Виждат ли са децата или още не? Махни на камерата, но. Назад и видите. Малко да се дигне. Да се дигне, е така? Да. Вярка. Кажете здравей! Здравейте! Браво на децата. Вяра не се вижда. Така? Малко още. Така. Вяра, я се покажи, мамо. Покажи се да кажеш здравей. Да види. Така. Ето, да. Кажи здравей, мамо. Здравей! Така. Обръщам сега камерата и се връщам аз в кадър. Така. Добре, да фиксираме само. Малко полеви условия, буквално полеви условия, но лайфовете са такива. Така. И сега започвам да ви показвам какво всъщност съм приготвила. Така, хоп. Така. Да видим. Така, когато имало прекъсване, винаги е малко по-особено, но няма нищо. Сега, важно е какво ще ви показвам и какво ще ви разказвам, не толкова самия наклон на камерата. Така, показах ви вчера в Instagram ето това и също така кълбенца мохер. Това също е мохер
И ви казах, че имам два проекта в процес, които ще бъдат и двата за мен. Този сезон съм решила да си изплета доста неща за мен, защото е доста, колкото успея, нали? Но поне 2-3 имам в план и те са след такива дрехи. Тоест, един пуловер има в план, това, което правя, сега ще ви покажа какво е. И всъщност почнах с това, защото поради няколко причини. Едната е, света е разкошен и есенен, виждате го. Не знам доколко може да видите всичките нюанси, така ще покажа. На черната основа има разкошен ръждиво, оранжево, червено, включително и с някакви жълти такива нотки. Вижте колко е пухкав мохера. И е супер тънък. Значи това е една нишка, която е супер тънка. Така изглежда. И аз плета в 3 нишки. Малко трудно беше с решението дали да плета в 2 нишки или в 3. Защо? Защото проблема с преждата, с количеството прежда, нали, знаете винаги дали ще ми стигне, дали няма да ми стигне, и тук ще е същия проблем. Просто това е един остатък, който бях купила от G-Yarns, от Галя. Остатък от 200 грама, тук има 1000 метра в 100 грама, значи имам 2000 метра, което ако плета в 2 ката, става 1000 метра и за стандартно, като за мен изделие, 1000 метра е окей. Тоест ще ми стигне. Обаче аз не исках да пренавивам на кексчета и да плета в 2 нишки. И реших, че ще плета в 3 нишки. Сега ще ви покажа как. Между другото, много интересен начин, който преди години ми беше показала Ивето Добрева, и който си спомних и реших да използвам, и мисля, че ще ви е много полезен сега да ви го покажа. Ако имате такъв проблем, т.е. ако имате само едно кълбо, което не искате да развивате, или една такава голяма бобина, искате да плетете в 3 нишки, не е нужно да режете конеца, да навивате кексчета и така нататък. Просто конеца си върви. Ето го, вижте. Сега ви показвам. И вижте в момента как съм в 3 нишки. Ето ги 3 нишки. Как се случва магията? В началото, когато започвате, правите една примка. Ето така. Примка. Ето. След което в тази примка хващате края, който идва от кълбото, и промушвате вътре в примката. Ето така. Нишката. Хоп. И се получава още една примка. Издърпвате. Ето аз сега ще подготвя даже. Само да покажа. Малко фона не е окей, за да се види. Но аз така или иначе ще направя едно кратко видео, в което на хубав фон ще ви покажа конкретно и с по-дебела прежда. Но сега просто за тези от вас, които можете, нали, да използвате този трик веднага, виждате примката, която се получава, и на практика тази примка е 2 ката. Ето ги 2. И накатена с третото, което идва от кълбото, стават 3 ката. Плетете. В момента, в който стигнете до мястото, където ви свършват 3 ката, ето ги, отново примката хващате ето така и хващате също това, което идва от кълбенцето, и пак си правите примка ето така надолу. И реално кълбото си ви върви отдолу, няма възли, няма нужда да има 3 кълбета или нали, да пренавивате, и плетете през плетете си от цялото количество, което имате. Сега, няма проблем с тези места, ето пак тук показвам, с тези места, където е примката, ето тук се вижда. Защото особено с тънката прежда, когато я направим ето така, тя се скрива в бримките и в самото плетиво. Надявам се, че този трик на някой от вас ще е полезен. И се връщам на това, защо се появи проблема с това дали ще ми стигне преждата или не. Защото съответно от 1000 метра, които щях да имам, ако плета в 2 ката,
получих около 660, мисля, че така ги сметнах, 660 метра, ако плета в 3 ката. Така, 660 метра за моя размер, нали, не мини, не е не M, нали, моя размер си е по-голям, си е доста под въпрос. Обаче аз реших, че ще скоча и ще плета, защото страшно много ми хареса преждата, как стои на 3 ката. Нали, правих проба на бримките и на 2 ката, не ми хареса, много прозрачно. Ето така изглежда на 3 ката, когато е лицева, гладка лицева с 5 мм игли. Плета. Виждате, не се вижда много през него, не е прозрачно. Така. И да ви кажа какво плета в крайна сметка. Това е жилетка. Ето я, вече съм стигнала до почти. Още малко ми остава, за да разделям за ръкавите. Жилетката е реглан с ето такова ръкавче, буфан, с V-образно деколте. Ето така. Сега ще го сложа да видите как изглежда. И изключително много ми харесва и модела, в смисъл как изглежда, как ще се получи и как се получава самата плетка. Ето така е, да добиете представа. Виждате, вече съм оформила буфанчето. Направила съм първо наддавки, после свивките тук и сега в момента ми остават още около 15 реда с наддавки за реглана, преди да стигна до разделянето за тялото и за ръкавите. Така. Модела, по който плета, не е мой. Моделът е платен, купих си го. Сега ще ви покажа как ще изглежда. И също така ще ви разкажа малко за самия модел и също ще направя някакъв коментар отново и за платените модели. Ето показвам как трябва да изглежда самата жилетка. Дизайнера Refined Knitwear, мисля, че е дъчанка, Рике се казва, жената. Има базови изделия, които са предимно от мохер, изчистени в гладка лицева плетка. Общо взето изглежда просто, изглежда лесно. И аз така се бях настроила. Но просто не исках да сядам аз да правя изчисления и така нататък. Исках в онзи момент, в който реших, че ще плета тази жилетка, исках просто да взема нещо готово и да започна да плета. Наистина в момента и емоционално, някакси и енергийно имам нужда малко повече да презаредя, преди да започна отново да отдавам и да творя собствени неща. Така че този модел след много сравнения, гледах също и от жилетките, които Petit Knit имам един, който съм купила преди, мисля, че миналата година, April кардиган, който също е с V-образно деколте, но е без буфан ръкави. И в крайна сметка избрах този, защото аз в принцип обичам този женствен стил с буфанчета, с рюшчета, с цветенца, нали, цвят да има. Мисля, че тези, които ме познават и които следите за творчеството ми, вече сте се убедили в това. Не съм от тези, които предпочитат неутрални цветове, супер изчистени така дрехи. Напротив, обичам да има акцент, обичам да има заигравка, обичам да има цвят, да е шарено, да е весело, да е красиво. Но, разбира се, пък имаме нужда и от такива елементи, като базов елемент от гардероба, с който наистина да се съчетава с всичко. И така, избрах аз този модел. Прочетох го много внимателно от край до край. Между другото, модела е колко страници? Ще ви кажа, 14 страници. Всичко е, няма схеми. Всичко изглежда по този начин. Ето така. Текст. Което е едно от нещата, които лично на мен не винаги ми допада. На Petit Knit моделите са също по този начин, само с текст. В началото има примерно препратки към някои видеа за техники и така нататък, но като цяло са текст. Но ако трябва да сравня моделите на Petit Knit и този модел, например, при Petit Knit нещата са много
по-ясни някакси, по-изчистени. Това не е реклама в момента или пък не искам да правя негативна реклама на този дизайнер, който ви казах, моделът, който плета. По-скоро разсъждения, защото аз като дизайнер също създавам модели. Вашата обратна връзка по повод моите модели ми е също много важна и самата аз, както като човек, който плете и ползва модели, така и като човек, който създава модели, искам всичко да ми е максимално ясно, максимално изчистено, дори интуитивно и да мога, когато взема модела, не да прекарам минути, часове и така нататък, да си блъскам главата, да смятам, да пресмятам, да преценявам, да се връщам 10 пъти напред и назад, докато разбера какво се случва и дали аз съм на прав път. За сега при Petit Knit това не ми се е случвало, т.е. когато съм плела от нейните модели, но тя е, нали, тя е име в световен мащаб в плетаческия свят и има защо наистина. Този модел, връщам се пак на него, казвам, че не съм по никакъв начин, не искам негативно да направя реклама, не, напротив, всичко ми се получава до тук и става точно както трябва да бъде, но моделът, колкото и да изглежда базов, т.е. с гладка лицева плетка, просто реглан, не е написан така, че да е подходящ за начинаещи. Т.е. за хора, които, да кажем, това ще им е първата жилетка или пък искат да пробват да плетат по модел, примерно за първи модел. В никакъв случай не. Има места, в които просто четеш, но не става ясно, че трябва да се върнеш назад или да отидеш напред. Тоест са сложени ни инструкции, които някакси няма препратка. Нали. Аз лично, когато правя някакви скоби, нали, казвам трябва да се направи това и това и това, обикновено слагам нота бене, нали, удивително, или правя забележка, отделям го с шрифта си и така нататък. Докато тук някакси всичко изглежда еднакво. Няма... Ето пак ще покажа тук, например. Ето тук има една секция, в която ти обясняват какво предстои, т.е. какъв е следващия етап. Обаче не ти е казано, че трябва да спреш, да прочетеш, да разбереш и след това да отидеш нататък, за да плетеш, например, бримките, които трябва да изплетеш. И реално ти четеш, почваш да правиш нещо, което ти е обяснено в тези 3 реда и в един момент разбираш, че всъщност не трябва да правиш това, трябва да прескочиш и да отидеш нататък. И реално това, което току-що си прочел, предстои тепърва. Не знам доколко стана ясно, но мисълта ми е тази, съвсем накратко, ако трябва да обобща за моделите и за плетенето по модел, за мен лично, както като човек, който плете по чужди модели, така и като човек, който създава модели, е много важно стъпките да следват една след друга, да бъдат ясно обяснени. Когато има препратка, тази препратка да се вижда, да бъде отделена дали с шрифт, големина съответно на шрифта или пък с удебеляване или с курсив. И по този начин всъщност да улесним процеса на работа, защото когато плетем, нали, искаме да не се напрягаме допълнително, след като плетем по даден модел, решаваме, че всичко е направено предварително и ние просто следваме стъпките. На мен не за първи път ми се случва, купувайки модел, който е известен, който е плетен много пъти от други, нали, с добри отзиви, да намирам неточности, да намирам грешки, да намирам неща, които не ми харесват. Но пак казвам, че аз не съм от типа хора, които търсят негативното и не коментирам, т.е. не правя неща, които биха наранили и накърнили репутацията на дизайнера. Това, което съм си позволила е да пиша лично съобщение. За сега обаче не съм имала обратна връзка, т.е. тази много важна, полезна информация, която аз съм дала като човек, който е купил модела, плел е и е намерил нещо като потребител, не е била оценена. Така че, но това си остава за съответния човек, нали, от среща. Така, това исках да ви кажа за тази прекрасна жилетка, която нямам търпение наистина да изплета. Започнах я на 31 август.
Днеска сме втори и вижте колко много съм изплела. Бримките, между другото, са към 260, т.е. това са много бримки. Но интересното е, че понеже има етапи, нали, в началото оформяш тази част отзад. После хващаш бримки, за да плетеш надолу. После започваш надавки за ръкава. После започваш свивки за ръкава. И някак си то те гони постоянно и постоянно да плетеш. Така че, нали, на мен лично ми е много интересно за момента. Предполагам, че като стигна до разделянето на ръкавите и тялото и просто дойда да плета само гладка лицева, ще ми стане рязко безинтересно и може би ще спре. Но пък, не знам, факта, че много искам да имам тази жилетка сега в гардероба си за есента, може пък и да ме мотивира. Отделям много внимание на нея, въпреки че това не е мой дизайн, както казах, въпреки че имам забележки по модела и така нататък. Въпреки всичко отделям внимание на нея, първо защото съм изключително щастлива, че плета за себе си. И то плета за себе си не шапка, шал, ръкавици или някакъв аксесуар, а плета жилетка. Дълги години създавам модели и плета както за децата, така и за нали, различни аксесуари и за подарък, но за мен не съм плела друго, освен шалове и шапки. И сега това го смятам като много специално изделие. Още повече, че преди да започна да я плета, специално си разгледах гардероба и видях, че имам много неща, с които мога да я съчетая. Много рокли, които идеално ще паснат като разцветка. Така че нямам търпение наистина да ви покажа още повече от него. И за сега приключвам с него. Всъщност, кажете ми как ви се струва, харесва ли ви и изобщо какво мислите за тези буфан ръкави. Между другото, аз отдавна искам също така да направя такъв модел. Най-вероятно ще направя за децата, но то ще бъде пуловер, а не жилетка, с буфанче и вече тогава ще мога да ви разкажа как всъщност да направите и вие такъв ръкав, ако ви харесва. В момента това не е супер актуално, т.е. като тенденция, като модерен елемент, буфана не е в момента така популярен, но за мен буфана си е, как да кажа, женствен елемент, който е класика. Нали? И който го харесва, мисля, че няма да сгреши да си го включи в неговия гардероб. Имам коментар. Криси ми е писала, оплете си жилетка пудинг. Благодаря. Криси, да, вярно. Оплетох си жилетка пудинг, която също поне 2 години стоя недовършена, но да, имам жилетка пудинг, съгласна съм. Просто тя е малко по-друг тип жилетка. Но да, оплела съм си. Значи всичките години, откакто Натко дизайн съществува и откакто плета по-активно, съм си оплела една жилетка пудинг. Да, точно така. Което е за 7 години. Близо 7 години. Мисля, че така доста скромно, като за мен. Така, сега да ви покажа какво все пак правех. Мерси, Криси, супер е модел. Благодаря ти. Ще го видиш на живо, живот и здраве, само да отново да започнем клубните сбирки в Натко Дизайн Студио и това предстои. Но сега просто искам да ви разкажа какво плета в момента, какво съм плела. Ще ви покажа един модел, който го чакате, предполагам, че го чакате и който го бях обещала още през май месец, но, както казах, заредих се едни такива много тежки периоди в нашето семейство и нещата отново спряха на пауза. Но така или иначе аз съм почти готова с този модел и тази есен се надявам да ви зарадвам всички, които го чакате. Сега, преди да стигна до този модел, искам да ви покажа и сега като си гледам тук купчинката с това, което съм приготвила, виждам, че доста такава тоналността е много така интересна и много без да съм искала се оказва. Вижте, вижте, в
синьо, синьо-зелено, бежово, такива цветове. Това ми е купчинката. Сега, това ви го разказах и го махам. За него тепърва още ще ви показвам, я разказвам и споделям. Така. Айде, като съм почнала с процесите, нека да продължа с процесите. И това са чифт чорапи. Ето ги. Изглеждат по този начин в момента. Тези, които чакат този модел, може и да го познаят. Ето. Припомням. Ето тези чорапи. Ето ги. И между другото, виждате, аз съм си го разпечатала, т.е. да ви покажа, че модела е написан. Ето го, написане. Ето, с всичките изчисления, направила съм го, разпечатала съм си го, мой модел. Вече съм изплела 3 чифта по този модел, т.е. изтествала съм го. Но имам още съвсем мъничко по него, т.е. трябва да направя схемата, да я нарисувам, как се плете схемата на тази плетка и да заснема евентуално видео, но за видеото, ако не успея, съм решила просто да пусна линк. Има видеоурок в YouTube в свободен достъп. Една жена показва как се плете тази плетка, така че мисля, че дали аз съм показва или не, важното е да може да се види и да не спираме повече модела, т.е. да го имате и да плетете, ако искате такива чорапи. А сега да ви разкажа за този мой процес, който в момента виждате. Виждате 2 чорапа с техниката магическа примка. Плета за първи път. За първи път плета с тази техника. И това отново не е пожелание, а така се стекоха обстоятелствата. Показвам ви преждата и сега ще ви разкажа малко повече. Ето е преждата на 2 кълбенца. Това е моя прежда вълшебство, ръчно багрена от мен. Мисля, че миналата зима я багрих. Много красива, много нежна, напръскана. И виждате как изглежда в готовото плетиво. Между другото, тя е прикатила съм с една нишка, много тънък кидмохер. Много тънък. Пак 1100 метра, мисля, че беше в 100 грама. Т.е. много по-тънък от стандартния, който се продава на кълбета и е мохер на полиамид. Отново от Галя, от GR съм е взимала. Сега, историята зад тези чорапи. Тези чорапи ги почнах в болницата, докато лежахме с Вяра. И те са много специални. Те ще бъдат подарък за лекуващата лекарка на Вяра, защото тя буквално я върна от буквално я спаси. И тъй като беше пострадал крака на Вяра, целият крак, от глезена до бедрото, реших, че първо нещо ръчно правено, нещо, което аз мога. Второ нещо свързано с краката, чорапи. И трето нещо, в което аз ще вложа първо цялата си благодарност и второ цялата си любов. Да, мога да кажа любов, защото ако не беше тази жена, не знам как щяха да се развият нещата и дали така, не искам въобще даже да си мисля какво и как. Така че тези чорапи ги почнах в болницата. И нямах възможност да плета с чорапени игли. Т.е. аз имах, Борята можеше да ми донесе, нямаше проблем да ми донесе, но при полевите условия, които има в болницата, ние лежахме в държавна болница, без някакви условия, луксови и така нататък, нямаше възможност. Накратко, нямаше възможност да имам целият арсенал от инструменти, които искам и които ще ми е удобно. Така че реших, че първо ето ти причина да пробваш нова техника. И също така, другата причина, поради която реших да плета с тази техника е, че
плета наведнъж, т.е. плета и двата чорапа едновременно, което означава, че няма да ги плета по-отделно и ще стане по-бързо. Това първо. Второ, тъй като мозъка ми не беше в кондицията, в която е, когато творя, когато плета, а пък модела си има нужда от следене, има си нужда да знаеш на кой ред си и така нататък. Аз имам опит от предишните чорапи, които съм плела и някой път ми е трябвало да разплитам, просто защото съм пропуснала някой ред. Сега нямах такава възможност и начина, по който се плете с магическата примка, два чорапа едновременно, не дава възможност за такава грешка, защото просто ти плетеш едно и също и върху двата чорапа. Между другото, тук веднага давам препратка към подаръка на Йонка Тодорова за вълшебната Коледа 2022. Тя ми подари обръч на Ади, само че той е 2,5, мисля, че аз плета на 4, защото това е дебела прежда. И тя ми беше написала в посланието си, в писмото си към подаръка, беше ми написала: предизвиквам те да пробваш да плетеш чорапи, два чорапа едновременно в техниката магическа примка. И ето, че половин година, даже 9 месеца по-късно, аз плета, така че Йони, предизвикателството е прието, плета, макар и не на твоя обръч, но въпреки всичко няма значение, нали? Важното е, че техниката е пробвам и ще ви покажа как ще се получат, като станат готови и съответно и когато ги подаря. Леко, маме, леко. Вяра идва. Искаш да се покажеш или? Ела. Ето е моята принцеса. Жива и здрава, слава Богу. Слава Богу, все още няма... Не си е върнала чак толкова. Кажи, мамо. Обичам те, мамо. Не си е върнала изцяло така енергията, която имаше преди това, но полека-лека се възстановява. Важното е, че ходи вече и че кръчето е спасено. Така. И сега, значи продължавам аз да плета чорапите за нашата лекарка и сега ще ви покажа, понеже сме на чорапена вълна и мисля, че това ще ми е последния процес и Румка идва да покажа, хем тя даже ще покаже на кръчето си. Ето в действие, ето в действие показвам на Йони обръча, който също използвам. Йони, ето ако гледаш, ето го това обръч на Ади. Между другото, много добре се плете. Ей сега, Руми, сега ще покажем на кръчето, мамо. Сега ще покажем на кръчето. Чакай малко, ела тук. Ела тук, чакайте, че идва и малкото котенце. Ела тук седни в мама. Лекичко, опаля. Ето е Руми. И сега ще покажем момент, само че тук се оплетахме. Оп. Ето сега. Има коте, тихичко само, мама да покаже. Оп. Леко, че избяга микрофона. Момент. Така. И така, сега показвам на ето го обръч Ади, 2,5, на който ми подари Йонка. И виждате какво плета. Това е Drops Fable. Мисля, че беше Drops Fable. Да. Чакай да ни падне микрофона. Чакай. Така. И сега само ще го нахлузим на Руми, за да видите, защото така изобщо не изглежда по начина, по който изглежда на нейното кръче. Руме, стой, мамо, да покажем на кръчето чорапчето. Искам да ви покажа какво съм направила до сега. Ето така. Изплела съм горната част, петичката и почти съм стигнала до пръстите. Това са така наречените голфове. Мисля, че рускините ги наричат голфове. Не знам на български имаме ли си такава дума, но това са чорапи 3/4 до коляното. И стоят невероятно. Аз бях много скептична, защото, не знам, мамо, някой чичо. Но когато го сложих на кръчето й, сега ще ви покажем. Ела сега да мерим чорапа и да покажем на Руми на кръчето как хубаво стои. Чак само, че оплетахме тук преждата, мамо. Момент. Сега, секунда само да го обуем, че тук е една конструкция, ако знаете как изглеждаме отстрани и статива сред природата и плетките. Чакай, мамо, че оплетахме слушалките. Извинявайте за забавянето, но такова е. Сега, ела да сложим кръчето. Чакайте сега да сложим на кръчето на Руми.
и ще ви покажем. Дай сега да го бъм. Руми много си ги харесва, между другото, тия чорапки. Няма търпение за втория. И сега за есента си я представям с къси дънкови панталони. Тя има такива къси дънки. Страхотни, с един чорпогашник отдолу и отгоре тия 3/4 чорапи, нали мамо? Руми, между другото, е голяма кокона. Страхотна е, само рокли иска да носи. Само красиви неща, нали мамо, кариочки. Абе, момиченцето дрънка. Момиченцето дрънка, Руми, да. И направо, между другото, тя двете с Вяра като седнат сутрин и като почнат да мерят рокли в къщи и после се показват. Страшна работа е. Наистина, 2 дъщери да имаш, приказка. Сега, я да покажем кръчета. Сега ще я дигна Румка, да видим. Мама, я стъпи така на мама. Стъпи се носи кръче така. Хоп, и сега дигни това да го покажем на камерата я. Ехе! Да, ами не знам, не се вижда много, но ще ви направя снимка. Браво, мамо, благодаря, дай да го свалим. Ще ви направя снимка, за да видите колко страхотно изглежда. Наистина на мене много ми харесва. Та този чорап има още единия, нали? Има само пръстите. Скачи долу сега, скачи. Само пръстите да довърша и почвам втория. И за него също ще напиша описание. Аз ги пиша всъщност. Аз така или иначе водя бележки за всичко, просто трябва да го оформя. Той е много лесен, много елементарен. С една забележка само, че точно с този модел, виждате горната част е с ластик 1:1, мой любим ластик. Този модел е подходящ за момичета и жени, които имат все пак слаби пръсти. Защото ако имате малко по-мускулест или по-пълен прасец, все пак ще трябва, нали, да си се направят тук надавки, за да се разшири и да си стане като, нали, да си следва формата на прасеца. Но ако имате слаб прасец, по-слаб крак, нали, от коляното надолу, този модел с ластик прекрасно стои, защото ластика компенсира малките разлики в глезена и в горната част в прасеца. Както казах, ще ви направя снимка как стои на Руми и ще видите за какво говоря. И в крайна сметка и за деца мисля, че е чудесен. Така че по-скоро, да, по-скоро като детски модел. Мамо, тачи, отиди горе към хълма с Вяра, така че не, сега стоиш с мене, като свърша видеото и ние ще идем при тях. Така, с това приключих с процесите, за сега това, което правя. И ще ви покажа това, което изплетох по време на почивката ни. Чакай, мамо, секунда сам. Секунда да оправя детето. Ето, мамо, оправям. Айде сега тихичко, иди пак да рисуваш, да ми нарисуваш картина. Сега ще приключи и ще играем. Така, тук имам коментар от Дани. Страхотна и чорапа е хубав. Благодаря. Благодаря много. Сега, минавам към нещата, които съм изплела и които ще ви изненадам. Ето, това са. Това са нещата, които изплетох по време на почивката ни на море. Интересно, както виждате, много пухкави неща и въобще не е летни. Но сега ще ви разкажа, като ще почна от все пак едното лятно нещо, което направих. Това беше Руметилко. Казах, че той няма да те чуе, тати, защото е надалече вече. Той е надалече с Вяра. Качиха се нагоре по хълма. Тихичко. Така, това, което изплетох, е за мен. Ето, това е кърпа за глава. Знаете кърпата за глава на Вяра, която преди няколко години изплетох, отново бяла. По същия модел плетох и за себе си. Имам готова една изплетена и за Руми, обаче в момента ги нямам тук. И сега ще я сложа, за да ви покажа. Довърших я, но не можах да я нося на морето, защото точно когато я довърших, се наложи да си прекъснем почивката.
и по спешност да се върнем в Пловдив и влязохме в болница и така нататък с Вяра, така че чакай, мамо. Но пък е готова и я имам вече за следващия сезон за... Чакай бе, мамо, кръчето вече го показахме. Маймунке, показахме кръчето. Чакай сега мама да сложи тая кърпа. Сега, между другото, искам да ви покажа как се слага. Руме, и аз лес мамо да я сложа и после и тебе ще я покажа. Чакай. С Руми направихме на морето в началото много красиви видеа на морския плаж, където тя ми помага. Аз показвам как се слага тази кърпа и така нататък. Просто трябва ми малко време да се отпусна. Трябва малко време да се отпусна и отново да започвам да ви споделям красиви, вдъхновяващи неща, но за тази цел, пак казах, трябва малко. Така, айде да покажа сега кърпата. Руми, чакай мама да покаже кърпата как стои на мама. Така, се нахлузва. Така, и слагаме така. Хоп. Ето. Ето отзад. Харесва ми. Много е функционално, между другото, а тук чокото ми... Мамо. Чакай, Пелин. Тук чокото ми надстърча, но представете си го без. Долу. Долу. Така че ето така изглежда. Долу. Руме, искам тихичко, мамо, за да приключа и ще си играем след това. Още мъничко. Сега ще покажем котенцето шапка. Ще покажем на Руми как стоя котето. Да. Така че ето това е тази кърпа за глава. Между другото, гледам напоследък, че такива кърпи плетат и в вариант есенен, т.е. с мохер и така нататък. Така че въпреки, че сезона плажния приключва, аз мисля, че все пак този модел има смисъл да ви го покажа, да ви го представя, да го пусна. Пък който иска може да го плете и от мохер, т.е. да бъде тип кърпа за глава за есента, когато все още не е прекалено студено, но пък имаме нужда от нещо, което да ни пази от вятър и от мразовитите сутрини и вечери. Така че това е. Надявам се, че ви харесва. Кажете какво мислите. Аз много така, с голямо желание се я плетох тази кърпа. Имам идея за нея от миналата година и чак сега успях да осъществя. Плете се приятно, почти без да мислиш. Модела така съм го оптимизирала, че когато правиш свивките, ето тук, самите дупки, т.е. така съм ги изчислила, че самите дупки да не се засягат. Т.е. те вървят по диагонал и на практика самата плетка не се нарушава. Ритъма на плетката не се нарушава. Така, става ми доста трудно да разказвам, но имам буквално още няколко неща, които са готови работи, които сега ще използвам моя модел. Айде сега да покажем шапката коте. Така. Ето тази шапка ви показвам. Шапка котенце, която я плетох в разгара на почивката ни. Значи плела съм дори и на морето. От мохера, две нишки супер хит мохер и две нишки някаква вълна беше. Просто за проба бях си взела и децата са луди по тази шапка. И двете. Ето сега ще ви покажа Румянка. Разбира се, по-хубаво стои с пусната коса. Чакай микрофона. Чакай да пусна микрофона. Сега ще дигна да покажем шапката кота. Ето я. Вижте го в котето. Кажи мяу. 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 Я, наведи главичка напред да се видят ушичките. Ето ги. Така, значи това е шапка. Коте. Така, показваме следващото. Значи виждате едната такава точно като тигърче в... Така, една ето такава направих малко по-голяма, която ще е за Вяра. Също те и двете им стават, защото в момента обиколката на главите и на двете им е една и съща. Т.е. като размер главите им са едни и същи на обиколка, само че на дълбочина на Вяра съответно главата е по-голяма. И затова тази е малко по-голяма. Покажи сега твоята. Красота! Я, чакай. Чакай, дигни малко. Ама дигни малко да се види тук ушите. Чакай. Така, ето я. И направих още една. Още по-голяма. Тя всъщност ще е за подарък. Ето я.
Сега мисля, че сте доста голяма на Руми. Я да видим, мамо. Ох, голяма я, да. Мяу. Голяма я, но Мяу. въпреки всичко пак. Гига. Мисля, че тази ми става на мен. Гига. И я чакай, мама, да види. Чакай да видя дали. Защото тази е с доста по-голяма. Но на мен не ми отива, честно казвам, защото на мен не ми отиват такива с без става, да. Горе-долу. Ето. Мяу. Мяу-мяу. Така, това също ще е модел, който го имам написан. Плете се много лесно, много бързо и иска много малко прежда. Така че и това го очаквайте. Това предстои. Много, много сладка шапка. Леко. Много сладка шапка. Плете се буквално за часове. Значи мога да ви кажа, че за 2-3 часа бях изплела ето тази най-малката, която котето ми я отнесе. Най-малката отнесе котето. Така. И още една шапка изплетох, която бях я започнала всъщност и я довърших на морето. Значи бях я изплела някъде до тук. Я имах и я бях взела така, ако реша да плета, защото беше спряла. Не исках да плета нещо шапка. И изведнъж на морето, в жегата, реших, че ми се плете мохер, алпака и така нататък. Бе луда работа, но както и да е. Така, и всъщност изплетах останалата част. Ето така изглежда. Много. Бях я почнала за себе си тази шапка, но в последствие, тя между другото ми става. В последствие на Вяра също изстои много хубаво, на Руми изстои много хубаво и както казах, на мен е шапка без такова двойно. Колкото и да пробвам, не ми стои толкова добре, така че тази шапка. Елате двете котета, айди. Вяри, ела мамо да покажеш. Дойдоха и двете котета да ги видите. Ела тук, Руме. Ела, Вяри, ти в кадър. Ела, маме, тук. Ела да ти покажа. На мене ще станем 3 котета. Добре, слагай на мама ушите. Така. Айде, ела се, клекни долу да се види котета. Клекни да се види. Ето ги. Мяу. Мяу. Ето ги. Котенцето на мама. Така, общо взето. Видеото почна да излиза извън контрол, така че може би е време да приключваме, нали така? Или може да ходим на разходка. Така ли? Ще казваме ли чао? Имах да ви покажа едни чорапи, обаче чорапите ще ви го покажа допълнително, защото сега мисля, че е време да казваме чао. Айде, силовки! До скоро, пишете ми как ви се струват нещата и... Чакай, мамо. Чао! Вяри, кажи чао, мамо! Чао!